Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето основните теми с анализи и коментари до 20 часа. Тази вечер ключова дума е лобизъм. Побеждават ли лобистските интереси в България обществения интерес? Отговор на този въпрос може би ще получите в края на деня днес. А иначе, абсолютно скандално, правителството отстъпи днес отново пред поредния протест на засегнати от реформи. След като автоинструкторите бяха недоволни от увеличението на часовете за курсовете, правителството отстъпи и то при продължаваща война по българските пътища. Явно всеки, който протестира на жълтите павета и заплаши дори малко правителството Борисов 3, получава каквото иска. Ако си спомнете, транспортните фирми дори само заплашиха с протести, получиха 40% по-ниски тол такси. Темата за автоинструкторите ще коментира утре в деня в 13 Владимир Тодоров от Асоциацията на пострадалите при катастрофи, защото проблемът е изключително сериозен. Още лобизъм. Шефът на здравната каса, доктор Дечо Дечев, знаете, хвърли камък в блатото на българската здравна система. В интервю за Дарик Радио той каза истини, които веднага предизвикаха гнева както на Министерството на здравеопазването, така и на частните болници. Доктор Дечев даде примери за това, че третирането на частните е различно от това на държавните и общинските болници. Той изброи вечно обещаваните, но постоянно неизвършвани промени в здравната система, която освен всичко друго в България е тежко недофинансиране. Това удря по джоба на българите, които имат нещастието да се разболеят. Ще чуете по темата коментара на доктор Мими Виткова, бившата здравна министърка, сега е изпълнителна директорка на здравния фонд Доверие. След като вчера БСП поиска проверка от прокуратурата на здравната каса по данните на доктор Дечев, днес от Демократична България настояват всички данни на здравната каса да бъдат публикувани, да станат публични, за да могат да бъдат видяни паричните потоци на здравните събрани вноски от българите. И като говорим за лобизъм, националистите предложиха днес на Бойко Борисов министър на околната среда и водите на мястото на Нено Димов да бъде Емил Димитров, известен с прякора си Ревизоро. Освен, че няма абсолютно никаква екологична експертиза, Димитров стана скандално известен с лобизма си. Първо в полза на Лукойл чрез закона за горивата, който, знаете, предизвика протестите на малките търговци. Второ, Димитров внесе закона, който би трябвало да опрости на брате Домусчиеви глоба от 58 милиона лева заради приватизацията на БМФ, но след вето на президента законът беше отменен. Това, че Димитров приема поста си само за да не падне властта и че той не крие лобистките си пристрастия, стана ясно в първото му доста многословно, впрочем, изявление пред медиите в Народното събрание. Димитров заговори за проблемите, с които те първа щял да се запознае, в една дълбоко позната и неморална скандална дилема. Тя звучи така. Или вода за пиене за хората в Перник, или работа в Стомана Индъстри. Или вода за миене на хората в Перник, или отопление от теца на Ковачки, който, впрочем, знаете, гори и буклук. Държавата не осигурява вода на хората в Перник. Това стана, впрочем, ясно и от разсекретените от прокуратурата разпити на първите свидетели по делото срещу Нено Димов. Тя не осигурява държавата вода за хората в Перник, но пък осигурява охрана на почетния председател на Движението за права и свободи Ахмед Доган и на депутата от ДПС Пеевски. При това без държавата да дава обяснение на обществото и на медиите от кого и защо охранява тези политици. В продължение на години българите така или иначе плащат безропотно тези разходи. След като отношение взе и президента Радев, който каза, че според него Националната служба за охрана не трябва да охранява хора, освен предвидените в закона, вчера същият Пеевски още трима депутати от ДПС внесоха проектозакон, даващ възможност да си плащат и наемат държавна охрана. И тъй като е логично да бъде зададен въпрос защо Пеевски и Доган не си наемат частни бодигардове, някои анализатори днес твърдят, че далечният прицел на законовата промяна е ако охраната на президент, премиер, председател на Народното събрание бъде поета и от малко държавно звено, то НСО да бъде приватизирана и да стане най-голямата частна охранителна фирма в България. Наистина това е апетитно.
А иначе, нищо ново. Водната криза в Перник и в Ботевград, източването на язовири с малки вецове, използването за лични цели на този обществен държавен ресурс е практика от години и, както ви цитирах данни вчера, заедно са политици и техни приближени от всички политически цветове. БСП, ГЕРБ, ДПС, разбира се. Кой превръща водата на България в пари, след като оставя след себе си празни язовири и пресъхнали реки? Затова прави разследване сайта Било, чийто главен редактор Атанас Чубанов ще включа пряко малко по-късно от Париж. Той ще продължи темата за язовир Пчелина. А иначе по темата Темида. Как започва мандатът на главния прокурор Иван Гешев? Първо, днес той получи голяма черна точка, защото и на втора инстанция на специализирания съд беше отхвърлено искането на прокуратурата кмета на Несебър да бъде отстранен от длъжност. Така явно цялата акция, която, ако си спомнете, беше започната по време на Цацаров, тази акция явно имала за цел да преодолее изборната воля на хората в Несебър, които не гласуваха за ГЕРБ и братя Динави. Но това не е всичко за началото на мандата на Гешев. Отвеждането от МВР на все още министра Нено Димов, но в кола с надпис прокуратура. Режисираното присъствие на Гешев в село Галиче, където неизвестно защо той коментира едно битово убийство. Само тези три последни случая могат да посочат някакви насоки за новия прокурорски мандат. Но въпросът за отчетността на българската прокуратура стои все така нерешен и е обект на вниманието както на консултациите при президента Румен Радев, така и на Венецианската комисия, така и на Държавния департамент на Съединените щати. Какво може да бъде очаквано от тези консултации при президента Радев, адвокат Величков? Добър вечер. Може да бъде очаквано да се сложат проблемите така, че да се стигне до конституционен законопроект, който да постави в центъра на внимание двата основни проблема в съдебната система – прокуратурата и Висшия съдебен съвет. Поне ако президентът Радев държи да вкара в парламента това, което е най-важно, а не това, което е най-добре изглежда в очите на хората като индивидуалната конституционна жалба. Мой гост е адвокат Велислав Величков от инициативата Правосъдие за всеки. Разбира се, ще го попитам и по някои по-горещи теми, като водната криза или примерно назначаването на Димитров за министър на водите. А иначе, инициативният комитет на хората от Софийския квартал Горублене ще сезират европрокурорката Лаура Кьовеши за изхвърлени строителни отпадъци в парк Исток, за които те твърдят, че са от строителството на метрото, което става с европейски средства и затова има отношение към Кьовеши. На 16-ти хората от Горублене ще протестират пред столичната община, която ще обсъжда бюджета за 2020 година, защото те, хората от Горублене, са недоволни от начина, по който се извършва отчуждаването от общината на земи в района за различни проекти, включително има недоволство и от размера на обезщетенията. Проблемът далеч не е само в този район, защото изтичат сроковете, предвидени за придобиване на други терени за инфраструктура в цяла София, а и няма предвидени средства за това в общинския бюджет. Затова ще чуете коментара на Иван Димитров от инициативния комитет Горублене. Две думи за времето сега. Съвършен контрол. Поеми по твоя път с кросовър гамата на Kia. Само сега с ексклузивна отстъпка до 10 000 лева. Метеопрогнозата е на фона на кадри на живо от Айнховен, където е 11 градуса. На този фон да ви кажа, че утре в равнините, котловините и около реките ще има мъгли или ниска облачност, която ще се задържи почти през целия ден. Максималните температури ще бъдат между 2 и 7 градуса, докато заради инверсията в планините ще бъде слънчево с високи температури до 10-12 градуса, кой казва, че няма климатични промени. Съвършен контрол. Поеми по твоя път с кросовър гамата на Kia. Само сега с ексклузивна отстъпка до 10 000 лева. Ето и какво е състоянието на чистотата на въздуха в София. Тази картина би трябвало да бъде коментирана от новия евентуален министър на екологията Димитров, ревизор.